Когато децата са между 12 и 15 годишна възраст и изпият една-две чашки много добро кафе или отлично кафе и запомнят този вкус, за тях ще бъде абсолютно невъзможно да припознаят комерциалното, конвенционално кафе, което е над 99% от това на пазара. Те ще казват, това е нещо странно, горчиво, аз не познавам този вкус. Годината е 2008. Запознавайки се с спешалти кофе културата, която започва да разцъфтява в Прага, Йордан Дъбов, въпреки 12-годишния си престой в Чехия, което е почти половината му живот, взима решение да се върне в България и да започне да предлага на българския пазар по-добра чаша кафе. Тази негова мисия се превръща в философия на целия му бизнес и през 2015 година за първи път в България влиза кафе победител от Cup of Excellence, най-престижното състезание за спешалти кофе в света. До днес Йордан е допълнил в каталога на компанията си 9 кафета от тази класа, като 8 от тях са в топ 10 на съответната страна. Представяме ви Йордан Дъбов. Сигурно, щом сте отворили това видео, знаете, че ще говорим за бизнес, но за първи път ни виждате с чаша кафе в началото на интервюто. Ето човекът, който ще ни разкаже защо сме тук днес. Представям ви Йордан Дъбов, който ни покани на чаша кафе и да поговорим малко повече за кафе културата в България. Здравей! Здравей, Поли! Много се радвам, че сме тук. Аз бих искала да разбера малко повече за историята на твоя бранд, тъй като той е наистина много необикновен. Обикновено сме свикнали да слушаме истории за кафе, които започват от Бразилия, от Хондурас. Твоята започва, мисля, че от Чехия. Да. Всъщност, ние вече имаме история. 15 години е история. Или поне началото на нещо, което може да се нарече история, а пък всъщност ние сме компания, която най-простичко може да се опише като мост между Бразилия и фермерите, които живеят в нея и се опитват да произведат някои от най-добрите кафета, които са възможни да бъдат произведени в Бразилия, и от другата страна потребителите, които пък не произвеждат кафе, но за тях кафето е ежедневния лукс или ежедневната чаша удоволствие, храна или ритуал, каквото и да било, и са достатъчно взискателни, че да искат за себе си при подходящите условия, естествено, най-доброто. Не искат да бъдат лъгани, не искат да бъдат мамени, не искат да отделят кой знае колко време върху това да размишляват колко добра е една чаша кафе. Ние се явяваме този мост, който им помага да не мислят на потребителите, а също така дава възможности на производителите да реализират най-добрата си продукция. Винаги ли си имал интерес към кафето? Винаги съм имал интерес върху чашата кафе последните 20 на години. Като естествено интересът ми се променял спрямо, или тунинговал спрямо това колко съм разбирал от тази чаша кафе, а това се променя. Всъщност е общо взето процес, който стартира преди 20 на години, е много силен двигател и до днешна дата. Ние стартирахме двама души, нашата компания преди 15 години, аз и моята съпруга. Днес сме около 50-тина, сега на трети ще имаме фирмено парти и броихме колко души. Така ще се събереме, и това говоря само за хората, които работят директно и частично и индиректно, да речем, счетоводство или 50 на човека. Сме и малко над 50 души. Как от двама ставате 50? Помниш ли запаметяващия момент в историята ви, най-трудният, може би, момент, който сте успели да преодолеете, за да стигнете до тук? Всеки бизнес е труден.
аз лично за себе си, извън кафето, мога да кажа, пък и от името на моята съпруга, мога да кажа, че за нас е много важно да оставаме да има добавена стойност, да има следа от нашата работа. Какво означава това? Да имаме служители, да плащаме подходящо и да създаваме условия. Първо за двама, днес за 50, утре, дай Боже, за 100 или 150. Това е нашата цел. Всичко заради чашата кафе. Смяташ ли, че има добре обучени баристи в България? Смятам, че има добре обучени баристи в България. Днес има добре обучени баристи навсякъде и както ги има, изведнъж ще решават, че ще работят в друга сфера. Това е нещо, с което се сблъскваме в бранша, ама всеки бранш е разклад. Не искам темата да завива в този разговор на въпроса дали има добре обучени баристи. Да, има добре обучени баристи. Искам да те попитам за клиентите, тъй като ти ми каза, че така се интересуваш повече от кафето от около 20 години. В същото време в България аз все повече наблюдавам, а дори в моето поколение от 7-8 клас има едни деца по кафетата, които започват така първите си стъпки в кафе културата. Кога смяташ, че е нормално да започнем да пием кафе и може би кога разбираме всъщност какъв трябва да бъде вкуса на кафето? Добре е да бъде отзад напред на въпроса, добре е да разберем още в самото начало какъв е вкуса на много доброто кафе. Кафето има вкус. Много малко от потребителите и имат изобщо представа, че кафето има вкус. Обикновено казваме, че или ако питате някой какъв е вкуса на кафето, той ще се замисли. Кафето има вкус, първото нещо, и второ е добре да знаете какъв е вкуса поне на много доброто кафе, защото добро е за 3 за мен. Лошо за 2, едно е много лошо, 0 е невъзможно да бъде изпито. Това е системата за оценка на кафе. Най-просто казано. 4 е много добро, 5 отлично и 6 е екстраординарно, впечатляващо. И е добре децата да разберат, а ние провеждаме обучения и от личен опит знам и от моята работа е, че когато провеждаме обучения, дегустации, които са 2-3 часови, понякога родителите водят и децата си със себе си и когато децата са между 12 и 15 годишна възраст и изпият 1-2 чашки много добро кафе или отлично кафе и запомнят този вкус, за тях ще бъде абсолютно невъзможно да припознаят комерциалното, конвенционално кафе, което е над 99% от това на пазара за кафе. Те ще казват, това е нещо странно, горчиво, аз не познавам този вкус, защото вкуса на много доброто кафе е сладък. Сладникаво киселинен. Тоест няма горчиво кафе и няма кафе с вкус на захар. Има. Голяма част от кафета са горчиви, но за да се превърне едно кафе в горчиво, му се е случило нещо. Но това е дълга тема. Това са 99,9% от кафета, които ни пием в момента на пазара. Нашата компания се фокусира преди 15 години и беше създадена заради една нова категория тогава, днес вече не толкова, която се казва Specialty Coffee или специално кафе. Не като нарицателно. Това е специално, това малко повече, това малко по-малко, а категория, която си има ясни правила, за да може едно кафе трябва да мине редица стъпки, за да може да влезе в тази категория Specialty Coffee. Нашата компания е там. Много малко хора знаят, но ти си всъщност единствения българин, който е канен на тези оценки на кафе в Южна Америка и в, предполагам, и на други места. Искам да ни разкажеш малко повече за тази система, как се случва оценката на кафето, кой може да си донесе част от реколтата и това какво ще има с цената му. Супер. Това, че съм единствения българин, не ме радва толкова много, въпреки че ние сме малка държава. Не ни припознават като кой знае колко силно има в хранително-вкусовата индустрия. Кафето е храна. Втората най-консумирана на нашата планета, това са факти. Аз пътувам от 2013 година по международни форуми като оценител и основният, за който работя, е Cup of Excellence, а това е и организацията, която създаде правилата за оценка органолептична на качеството на кафе. Всичко стартира 1999 година в Бразилия, когато група международни дегустатори и бразилски такива се събират в желанието си да помогнат на фермерите да произвеждат по-добро кафе, но тогава никой не може да каже обективно дали една чаша кафе е добра, колко добра или дали е по-добра от тази до нея.
трябва да има протокол. Този протокол се създава в 1999 година от Алианса за специално кафе, а програмата се казва Cup of Excellence. Какво точно се оценява в една чаша? Оценяват се 8 критерия и 8 аспекта. Самата оценка продължава около 45 минути. Сложен процес, изключително педантичен и прецизен, за да може някои от най-важните аспекти, а това е да речем сладостта или киселеността, да бъдат перфектно формирани в чашата, ако ги има в самото кафе. Кой може да изпраща? Всеки фермер, който има възможност да изпрати няколко стотин килограма от една и съща партида кафе. В държавите, в които се провежда Cup of Excellence, а Cup of Excellence не се провежда във всяка държава производител. Има такива, в които и към момента това не се е случвало. Трябва да има добра структура, започвайки от безопасността и стигайки до това кафето, безопасността на журито и стигайки до това кафето да бъде добре заключено, за да не се стигне до някаква манипулация с него след оценката, защото и това се е случвало. Ти можеш... Да речем, откраднаха цял тир с кафе в Мексико от всички участници в Cup of Excellence. 2017. Как се случва такова нещо? Как се краде тир ли? Не знам. Казали са, че са... Нямам Тоест, вие сте оценили кафето като добро и след това просто камион изчезва. Всички състезателни партиди, лотове, които са участвали в конкретната година в Cup of Excellence в Мексико, са събрани в един тир и този тир всъщност се предвижда от точка А до точка Б и е откраднат. Разкажи ми други интересни истории на фермерите, които... Тази е тъжна. Тогава се агитирахме и всички, които сме свързани с Cup of Excellence, компании, изпратихме пари на фермерите, за да може да имат поне някаква частична компенсация за тяхната продукция и труда. Всъщност, наистина, тяхната работа е доста трудна. Аз не мисля, че нашите зрители някой има представа как точно се бере кафе, отглежда кафе. Дори и да нямат, може би има все повече клипчета. Богати хора ли са хората, които произвеждат кафе в тези държави? Богати от кафето ли? Да. Можеш ли да станеш богат от производство на кафе? Ако кажа не, ще лъжа. Ако кажа да, може би също, не знам. За мен някои от най-добрите фермери на нашата планета са богати. Те са богати семейства. Правят го генерации. Дали са забогатяли от кафето и само от кафето, или заради това, че просто са опитни фермери. Фермерството не е проста работа. Ей, така засаждаме нещо, събираме го, продаваме го, защото кафето е натурален продукт. Той се влияе от всичко, което природата може да му причини. Сухо или много мокро, студено или много топло. И да, възможно е и да забогатеете, ако се занимавате с производството на кафе. Добре, ако аз съм фермер, ако аз съм фермер на кафе, който произвежда кафе и искам да участвам в това състезание. Дали ще имате финансова възможност да се включите ли? Добре, в света има около 5 милиона фермери. Ние работим с стотина, от които приблизително на 30 гледаме всяка година да им купиме кафето или най-доброто, което са в състояние да произведат, защото то винаги е някаква малка част от общото произведено кафе и никога не е само. Отваряте си ферма само за specialty coffee, технически е невъзможно. И да речеме 5-6 се опитваме да купуваме по-голямо количество, да речем контейнер, за да може да продължим да правим това, което правим, заради причината, поради която го правим. Така че от тези 5 милиона фермери, колко имат, голяма част от тях са необразовани. За да сте богат, поне трябва да сте образовани, според мен. Говорим за финансови
нали, материални Да. богатства. Добре. Значи, шанса да сте необразован, да не може да четете, просто да събирате кафето и да го като плод, който веднага след това да предадете преди да е ферментирал, защото пък иначе ще получите много по-малка финансова отмяна. Колкото и голяма ферма да имате, вие няма как да забогатете. Вие няма дори да имате възможност да имате голяма ферма, ако сте неграмотен. Така че може би това е първото правило. Второто правило, с най-голяма вероятност е, след като сте грамотен, да имате екип от хора, да имате достъп до информация, да имате мотивацията, защото още първата реколта може да ви демотивира. Така че това с богатството, може да сте богати и да имате ферма и изведнъж се озовете беден. Аз не съм правилният човек, който да говори на тази тема в дълбочина, но факт е, че някои от най-добрите фермери на нашата планета са богати семейства, които използват ресурсите, материалните блага, които имат, в това да произвеждат по-качествено кафе, защото това е много скъпо. Добре, като човек, който е опитвал толкова много видове кафе, имате ли си любимо кафе? Имам си любимо кафе и това е кафето с вкус на кафе. Защото Specialty Coffee е около 5% от общо произведеното кафе на нашата планета и 95% са комерциални или конвенционални. Кое е любимото ми? Specialty Coffee. Сорт? Сорт? Имам няколко любими. Сортът е ключов, но не е всичко за мен. Днес модерните методи за производство на кафе могат да направят нещата супер интересни. Да речем сорт Арара. Чували ли сте? Не. Не е много популярен, може да направи чашата ви супер богата и комплексна. Сорт Гейша, естествено, предпочитан от всички кафени фенове и любители. Бърбан за мен е винаги чудесен сорт. Бърбан всъщност вече е и група, защото имаме жълт бърбан, червен бърбан, розов бърбан, лилав бърбан, нищо общо с алкохола. Името идва от остров Иле Бурбон, който днес се нарича остров Реунион. Пак Амара е един от любимите ми сортове. Катуаи винаги от Централна Америка, добре процесиран. А страна на производство? И каква е разликата? Днес знаем, има ли разлика изобщо? Днес може да опитате гейша, произведена в Бразилия, и това ми се случи преди месец и половина, когато посетих Бразилия, за да посетя фермерите, с които работим и да си събера кафе за тази година, реално. И опитах гейша, която бяхме група приятели с дълбоко разбиране към кафето и всички давахме 90 плюс точки, което е много висока оценка. И то на гейша, произведена в Бразилия. Купих цялото количество, 15 туроби. Мисля, че към края на годината би трябвало да пристигне вече в страната. Имате ли клиенти в България за такъв тип кафе? Аз съм виждала всъщност Естествено. вашия бранд в цяла България. Да, нашия бранд вече започва да става популярен, въпреки че компанията ни е на 15 години. Ние работихме по друг бранд. Дабов всъщност е от 2016 година, ако не се лъжа, или 15, там някъде. Колко чаши продавате? Имате ли някаква статистика годишно? Тази година ще приключим с приблизително 100 000 кг зелено кафе, което са около 80 000 кг изпечено, което никак не е много, да успокоя зрителите. Понякога ми се случва някой да дойде при мен и да каже: "О, аз много харесвам твоето кафе, обаче не мога да зареждам от тебе, защото ти вече си много голям." И обикновено аз казвам: аз трябва да порасна още 4 пъти, за да стана малък. Защото нашата консумация на кафе, всъщност ние не консумираме като семейство, а като компания. Ние сме група от компании. Double Specialty Coffee е част от нашия бизнес, но ние печем за много други, правим много други марки, частни марки. За чужбина, да речем, имаме клиенти в Германия, много големи брандове, не знам дали е добре да се споменават, ще няма да го направя, да не стане проблем. И за други точки
по света, естествено. Аз, ако съм ресторантьор в България и искам да продавам кафе, което съм взел от вас, как се случват нещата? Вие, ако сте ресторантьор в България и искате да си говорим за кафе, аз обикновено започвам разговора така. Вие сте ресторантьор в България и искате да си говорим за кафе или искате да си говорим за комплексна услуга, която искате да получите от кафения си доставчик, защото обикновено тези, които се нуждаят от кафе, не се нуждаят от кафе, а се нуждаят от много други условия и много други неща, пример оборудване за ползване, сервис, логистика, доставки, трейнинг, качествен контрол и така нататък. Една част от нашия бизнес е посветен на тази част от пазара, хорека сегмента, хотели, ресторанти и кафетерии. На това си е отделна структура и там имаме късмета да сме измежду водещите по отношение на имидж и качество компании. А кой тип предпочитат ресторантьорите кафе и цената има ли значение? Цената, на която те купуват ли? Да. Цената винаги има значение, естествено. Ресторантьорите предпочитат кафе, което е по-лесно за приготвяне. Има някаква възможност за това да не подскача кой знае колко в чашата, ако допуснете грешки по време на приготвяне на кафето. Така бих описал с няколко думи. Добре, хайде да направим едно кафе.